Привет, Том. С тестове на още кораби на Aegis Dynamics от ден 6 на Star Citizen Galactic Expo. Това е нещо, което видяхме по-рано и преди това с велката на шоуфлора. Aegis Eclipse, стелт бомбардировач, едноместен, с големи ракети, които мисля, че в играта за тях все още няма предназначение, тъй като не е като да има NPC-та с толкова големи кораби, предполагам. Поне не съм виждал аз такива. Това е бомбени отсек, който има ракети на нещо, което изглежда като барабанен пълнител, може и да не е, но предполагам, че отгоре има още 3 или поне още 3, изстрелвайки една по една ракетите. Сега да видим дали ще умре от колесник. Не, това е супер. Това, бидейки кораб на Aegis Dynamics, явно това е нещо, което продължава да е асоциирано с тях. А именно, тъй като пилотската им кабина се отварят така, силно позирам, че това също ще има проблеми като на другите им кораби с такава кабина, т.е. тя ще се отваря произволно в полет. Надявам се, че не, но най-вероятно това ще продължи да се случва. Contact. Flare ready. Това е интериора на кораба. Това е интериора на кабината по-скоро, тъй като той иначе интериор няма. Панелите са достатъчно на брой. Имаме 5, няма нужда от 6, тя като цяло над 4 е. Наистина не е необходимо, но за едноместен кораб 5 панела са повече от достатъчни. И нека да видим. Това нещо има два Scorpion GT215, което са гатлинг лазери на крилата, т.е. това са оръжията за самоотбрана, така да се каже. И, за съжаление, само 3 ракети, т.е. това не е барабанен пълнител, това е карго отсек с 3 ракети, които са, както може да видим тук, размер 9, най-големите възможни, ако не се лъжа. Не мисля, че тези на Retaliator бомбара са по-големи. Но това ще го проверя в следващия клип, може би, в който тествам Retaliator-а, ако си намеря екипаж за него. Това е малко сложно в момента. Ами добре, да се разходим с този кораб и да видим дали можем да стреляме по нещо с тези торпеда. И да видим как се държи в полет най-малкото, ако не друго. Двигателите са загрети, трябва да може да излетим вече. Launch complete. Кабината е с малко по-тясно стъкло, но не чак толкова лошо видимо, сколкото очаквах. Време е да се приберат малко колесници. Така изглежда кораба, когато си прибере пилоните за кацане и разпъне и крайните части на крилата. Прави малко захопване около станцията. Така, бомбеният отсек не се затваря в полет, което го видяхме и при Aegis Saber, както и при още няколко други кораба. Просто мисля, че тази анимация в момента не е довършена за нито един от тях или това, което би трябвало да задейства, като например бутонът за затваряне на екстериора, може би все още не работи. Това са двата фиксирани гатлинга за самоотбрана. Това не е кораб, който се предполага да се лети соло. Концептуалната идея е той да се лети в групи, когато имате група от играчи, когато с вас имате евентуално изтребителни ескорти, а вашата основна единствена задача е да си вкарате торпедата в целта, която може да бъде играч, може да бъде в бъдещи мисии, по-големи специфични NPC кораби, Capital Class, корвети и така нататък. Но наистина очаквах ракетите да са повече. От друга страна, мисля, че тези ракети за тях няма countermeasure в играта, т.е. срещу тях. Освен ако, например,
не се случват някакви неща, които сме гледали в Wing Commander филма. Надявам се, че Крис Робъртс няма да изпадне до там. Така. И тук има един ECN Alert. Това е единственият боен малък контакт в района. Да видим. Тоест поредният ECN Alert. За съжаление, разнообразието на мисии в алфата е почти никакво. Съм доста скептичен, ще мога да изстрелям. Quantum travel initiated. Тези торпеда по... Лек изстрелител, но... Това е всичко, което се случва в тази мисия. И в този тип мисии. В крайен случай... В най-добрия случай ще има гъншип. Пиратски, който е... Дрейк, не Буканиер, а Дрейк Кутлас. Сега трябва да прескоча през навигационния маркер, да, кабината се отваря произволно в Warp. Е, нещо, което си се случва. Quantum travel initiated. Quantum travel complete. И това е такъв бикън, до който директно може да се развърти квантум скок. Да, хубаво. Quantum travel initiated. Travel complete. Hello? Oh, you heard my call. My ship's dead in the water. You've got to keep them off me. Hello? It looks like we've got company. Радарът е точно под heads-up дисплея. Което е много удачно място, въпреки че това не е Dogfighter. Но той има допълнителни функционалности, може да се използва за навигация. I'm not done yet. Give me a second. Това е поредното NPC, което трябва да пазим, да, цивилно. Не виждам обаче все още вражеските, въпреки репликата We have company. Да, това е Миск фрилансър, търговски кораб, транспортно търговски, да приемем. Осезаемо по-тумбест от нас, естествено. Aegis Eclipse е много, много нисък, с много нисък силует. Но също така не е малка цел. И... Контакт! Hello? It looks like we got company. А, появиха се лошковците, да видим дали може да ги убием. Това прави бавен ракетен захват, което се и предполага да е по-бавен с оглед размера на това, което ще изстреляме. Имаме ракетен лок. Това е висия на около 1400 метра и... Щитовете му не получават много попадения от... Тоест не получава твърде много демидж, понеже това е кинетик.
Беше one shot, one kill. Тази гигантска ракета. Away. Ракетата се показва отдолу. Не можах да хвана с камерата. Ето е на полет. Да. Бавен радар е лок, но възможно за прехват дори на малки NPC-та. А това е трек като с Блек. Който е среден по размер. Това беше някакъв бък с ненужно високо ниво на аудиото, което се случи. Head shield under fire. Shields up. Missile lock. Rear shield under fire. Port shield under fire. Port shield under fire. Пуск на торпедото. Missiles dry. Таргет not destroyed обаче. Тя да оцелее тази ракета или да я точно не е. А този кораб има само 3 ракети от този клас. Дали ще можем да убием кръпо с тези два малки гатлинга, надявам се. Корабът е доста тромов. Тромаво завива, със сигурност не е предназначен за Dogfight. Но това беше успех. Две директни попадения от 3 ракети. Цивилното NPC се изпари в безкрая, изчезна, а нашата мисия е завършена успешно. И време да се завърна на Порт Олисар и да паркирам това чудо. Да, корабът определено е малко тромавичък, който се очаква от бомбардировач. Quantum travel initiated. Нямам конкретна представа или идея защо клас 9 ракета не уби от един изстрел NPC пират. Сега, разбира се, надяваме се, че в по-късен етап и като гейм дизайн концепция не се предполага тези ракети да могат да ланшоп плеери. Това би било доста тъпо. Но предполагам, че то се касае до малките изтребители, те могат да ги избягват, а и в плеер vs плеер битка при наличие на само 3 ракети човек не би използвал една от тях за нещо, с което неговите съотборници уигмери могат да се оправят, на теория. Но що се касае до по-големите NPC кораби, които аз поне все още не се виждам, това е Alert! Emergency stop! Contact! Head under fire! Shields up! Това е пират. Port shield under fire! Rear shield under fire! Starboard shield under fire! Head shield under fire! Shields up! Starboard shield under fire! Starboard shield under fire! Rear shield under fire! Сега би трябвало да мога да му изляза в малко стрелната. Не точно.
колко пауър към предния щитове. Всъщност полоста си се върти не чак толкова лошо, просто ускорението му е много никакво. И изисква употреба на Afterburner. Както за ускорение, така и за обратно намаляване на тягата. Двигателите се опитват да прегрева достатъчно бързо. Също очаквано. Стелт бомбардировач, ниски сигнатури се гонят. Колко концепция. Това ми се почти спря. Head shield under fire. Shields up. Hydrogen fuel at 75%. Радиосте на завойта. Head shield under fire. Torch shield under fire. Shields up. Тези гатлинги определено не правят особено много поражение на щитове, но един път свалим ли щитовете, това трябва да се изпари. Head shield under fire. Starboard shield under fire. Shields up. Rear shield under fire. Това е много по-налепите неща, среден клас кораби, които се стрейфят един около друг и се наливат с максимално брой уръдия в тази посока. Горе долу друго не може да се направи с този клайф модел. Момента. Kill. И след като щитовете приключиха, Head shield under fire. А това е Player Valkyrie. Quantum travel initiated. Което не знам дали случайно или нарочно се опита да стреля по мен, т.е. ми направи попадение, но няма да остана за да проверя. Щитовете не бяха пробити, но ето видимо по корпуса има все пак на места някакви попадения, които са проникнали. Това беше произволното отваряне на кабината в полет. Съвсем очаквано вече към този момент от такива кораби. Спейсбрейкът на този кораб работи. Може би това е нещо, което са оправили последните няколко дни, или е било сервер сайт проблем, не мога да кажа сигурност. Please proceed to assigned landing bay. А това видимо е кораб, който ще има специфично ингейм приложение, но не преди бетата, тъй като за момента със сигурност не е кораб, който бих ви препоръчал да си вземете и с който евентуално, ако искате да поиграете играта, да ходите да правите може би мисии или нещо такова, защото, както видяхте, оръжието за самоотбрана кораба са само два гатлинга и то не е особено мощни. А трите ракети са за неща, които още в момента в играта мисля, че нямаме, т.е. няма какво да убиваме с тях. Така че това е един непрепоръчителен кораб за момента, освен ако нямате супер много пари, които искате да дадете на Робъртс. Така, лендинг гирът мисля, че се отвори, да. То отнема малко повече време. Лендинг комплит. Weapon systems offline. Това беше едно успешно кацане. А това беше Aegis Eclipse бомбардировача, който да, отново, както вече казах, е кораб с много-много специфично ингейм приложение. За него все още няма
Да, реална необходимост, тъй като не фигурира в играта, няма все още подобен геймплей, който наистина да изисква наличието на такива бомбардировачи или да... да е желателно да имате такива с вас, ако играете в парти, просто всички тези неща са още доста, доста далеч във времето. Иначе корабът е приятен. Обичайните бъгове за... за корабите с такава кабина, отваряща се в полет. Малко тромовичък за ускорение и със, за съжаление, само 3 ракети. Би било окей такъв кораб да има 6 ракети на барабан, но това, за съжаление, не е вярно. Може би на по-късен етап това ще е subject to change и малко редизайн. Иначе преди малко до нас кацна един Drake Cutlass Black, който вече е прибран или си тръгна. Това е кораб, който аз ще тествам утре. Той може би един от най-добрите многофункционални кораби в момента в играта. А това, което виждате преди самия край на този клип, е Drake Caterpillar. Той е голям транспортен кораб на Drake Interplanetary, търговски или товарен, както желаете. Слабо въоръжен, с един или два защитни търета, тромав, но много голям и с много карго. Аз защо мисля, че се пребих? Не, ще трябва да вляза през другата врата. Ами това приключва тестовете на Aegis бомбардировача, по-малкия. Не е лош кораб, който в момента като много добри е без геймплей приложение и вероятно няма да има такова поне до бетата, ако не и след това. От Порт Олисар до нови срещи и следващи тестове.